А ако ви кажа колко много вода има и какво прекрасно море има за децата, те как хубаво си почиват и как вечерно време, вместо да се чудат какво правят, отиват на сцената на Несебър, на Слънчев бряг, на Елените, на Свети Влас за 10 дена, 10 концерта. Всяка вечер за нашите прекрасни деца. Аз съм Ваня Пешкова и съм организатор на фолклорна формация Фонтани на този фестивал. Аз съм си изпратила съм си детето в ансамбъл Тракия, където стои вече 16 години, за да прави същото в името на българския фолклор. Стела Петрова с 2 думи към децата. Здравейте от мене, за мен е особена радост, че нашите деца от фестивал Тракия ще могат да стъпат на пловдивска сцена, да представят своето изкуство. Благодаря им, добре са дошли. Поздравявам всички с първия събор в Пловдив. Благодаря на организаторите Община Пловдив. Пожелавам ви всичко добро и приятни минути. Заповядайте на Равда. Сега на сцената се качва танцовият състав на 79-то основно училище Индира Ганди, София. Те ще представят за вас танца Ръченица. Дай на кръста